Здравейте! Ще покажа света. Ще покажа света, в който играех Майнкрафт. И поради някои проблеми с видеофайловете нещо се прецака света и това е света, в който щях да направя тъмнейл. Чакай. Това е survival сервер, който по-скоро повечето време е бил на hard mode. Иначе това е копие на света. Ей, тук така изглежда къщата ми. И ей, това е кучето. В коментарите може да напишете някое име. Да го нарека. И ей, тук съм се развил доста. Аз съм победил Ender Dragon, получил съм елитра, направил съм база. И ще покажа за останалите неща просто. Иначе само да кажа, че това е копие. И това е на Survival Minecraft. Труден мод, но е с Keep Inventory включен. Само е тук да намерим спауна, да. Ей, тук е спауна. Горе-долу е и тука. Ей, тук това. И ей, тук в това село съм учил. Ей, това. Казвам, това е копия. И ей, тука. Чакай, Упс. И ей, тука долу. Долу, ей. Тука е майншафт, който е свързан с дъщерята, която първо отидох. Отдей тук аз съм взел много скълки и много XP тука. И ако продължим и тук надолу, ще видиме Ancient City. Това е Ancient City с майншафта, който съм бил. Отей тук съм взел легинсите, иначе сега да покажа какво имам. Имам зла, този диамантен кирка, всичко е диамантено, с Fortune 3 Efficiency 4, диамантен апарат с Silk Touch Efficiency 4 Unbreaking 3 и диамантен лопата с Fortune 2 Efficiency 3 Unbreaking 3 Mending. Имам Protection 4 и Unbreaking 3 Helmet. На елитрата имам само Protection 3. Той съм Unbreaking 3, моя грешка. Protection 4 и Unbreaking 3, те са същите от тези, които съм получил. Просто са регенерейтнати с диаманти. И ей, тук Protection 4 и Depth Strider 3 на бутушите. И ей, тук наоколо по-скоро.
ще отида на Spectator Mode за това. И тук е било място, където аз съм енчантвал нещата, но защото аз не съм го намерил в Survival, затова просто е тук стои. И се оказало, че ще трябва чембър тук, окей. Иначе... Иначе само да се кача. Иначе това е... Иначе в недъра да покажа. Направо ще отида на базата. Чакай, аз съм на грешното място. И ей, тук беше базата. И беше базата и тук. Да, знам, че може да се смята като читинг, защото имах едно село. И един трайл чембър, но... Все пак... Няма дълъг начин как да го покажа, иначе това е копия. Това е... Иначе ако се питате защо няма кътове, това е защото аз не мисля да има кътове. И това е. И ако се питате какво е следващото видео, което аз ще направя, отговорът е, че следващото видео целите ще са ми. Първо и тук да взема на нещата всичките. Unbreaking 3 и Mending. Първо на първо. Второ на второ. Да направя 10 ферми. И трето, което май мога да го добавя като видеоидея, е да си направя бронята пълен и оръжията си пълен недерайт. И да направя един меч. И бих искал да има, ако е възможно, Smite 5. Иначе, това е за видеото. Ако искате да видите следващото видео, какво ще правя, абонирайте се да получите нотификация за това. И ако искате, може да лайкнете видеото. Що пък не. Иначе, чао!